Господин президент, как оценявате мерките, които се предприемат във връзка с тежката катастрофа край Своки? Аз мисля, че за пореден път не се поднасят обещания и нови органи, а всички ние чакаме присъди. Бихте ли казали, вече 20 дни минаха от ситуацията на кръговото движение в Харманли? Каква е вашата интерпретация на случката? Не очаквайте от мен да коментирам пътен инцидент. Затова си има съответните компетентни органи и всеки, независимо кой, трябва да носи отговорност пред закона при провинение. Няма как обаче да се отмине факта, че цели институции са впрегнати да раздухват случаи. И виждате, и може да се обясните, за да се прикрият реалните скандали и с жертвите по пътищата, и с тяхното състояние в застраховането, срива на търговския регистър, на чуждестранните инвестиции, корупцията. Или Пожанинова поиска оставката на правителството заради катастрофата край Своги, подкрепяте ли? Аз мисля, че трагедията край Своги осветли порочната система в обществените поръчки, в строителството, в контрола над качеството на пътищата. Тя се вижда и с невъоръжено око. Но заради нея загиват хора. И независимо какво ще бъде заключението на следствието, пътят е лош и това е факт, а парите са изядени. И така е не само в Своги. Ако нямаме най-сетне ефективни наказания, не можем да променим системата. А навсякъде се вихри безнаказаност. Благодарим.